като цяло. По принцип доста често си правя кафе. Това беше лъжа. Hello guys! Днес ще правя чизкейк с ягоди. Нека видим изобщо дали нещо ще стане, защото никога не съм правила такова нещо. Обаче първо едно фрапе ще си направя. За фрапето ще ви трябва кафе, такова, захар, топинг по желание, мляко и тази жижавка. Разбира се, лед и чаша и сламка, защото все са много важни, или да ще ви го покажа после, защото ще се разтопи. Защото малко се моткам и снимам по 15 пъти едно и също нещо, което казвам. Малко кафе, понеже не обичам кафе, а обичам вкуса на мляко с нещо там. Ето ви слагаме кафенце, слагаме захар, обаче няма да ви покажа, защото много ме мързи. Слагаме малко повече захар. Не много, но да е повече от кафето, защото много на кафе има вкуса, не трябва да има. Това няма да стигне до там, няма да гледате как го прави. Ами хора, кафето ни е готово. Разбихме всичките неща. Ще е доста по-умно, ако го бях направила друга, да и след това да го добавя към това, но май не съм от най-умните. И трябва да стане така, мен малко ме е страх, защото не мисля никога, че е. Готово ви е кафето, когато може да го обърнете така. Да, малко страшно изглежда, но така се различава дали е готово или не. Ето чистения ръката. Да, сега ще го направим в друга чаша, за да може да изглежда естетик, но ще го направя в същата чаша, защото просто ми харесва тази чаша повече. Добра идея е да не е провална все пак. И ако може да падне надолу, естествено ще е по-добре, но не може. Естетик ли изглежда? Не. Пука ли ми? Не. Сега ще сложим това чудо тук. Малко тъпа грешка, че изобщо избрах да го направя в чаша. Така че, да. Ще видим защо да има вкус на нещо хубаво или на нещо тотално ужасно, гадно и тъпо. По принцип доста често си правя кафе. Това беше лъжа. Правя си кафе, когато ми кефне. Тоест, изключително рядко, когато реши да бъда фенси, тогава си правя кафе. Мисля, че стана ясно. Няма да виждате какво слагам, защото ще виждате мен в по-красивата гледка. Да. Хайде ди, ако може да не падаш. Ще сложим повече лед. Все пак идва лято, трябва да се охлаждаме. Добре, стига толкова. Ще пак много е важно да сложим мляко, а не кафе. Цялата работа от тук за мен най-важното е млякото и меда. И всичко останало без кафето ще е проблем. Добре, малко не е естетик ви снимам, но готовичко, хора. Опа, малко изцапах шишето, но това е моето кафе. Сега ще го разбъркаме пред вас, но малко по... Нека да ви покажа все пак естетичните кадри, които може да видите. Изключително заснети добре. Малко развалихме цялата естетика, но изглежда добре и звучи добре. Не чак тук въглем. Може да пробвате. И това е. А сега е време за чизкейка. Ще е перфектна кадър за видеото, как разливам тези неща, защото паднаха някакви неща отгоре. Но не го заснех. Продуктите, които ще ни трябват са пудра захар, обикновена захар на кристали, 300 грама ягоди, бисквити, крема сирене, сметана, масло, ванилия и желатин и разбира се вода, с която да я разтворите. Също така ей това чудо, кафето да не си забравите и там някакви неща, купички, мупички, каквото ни трябва, още не знам какво точно ще ми трябва. Да действаме!
Ами аз ще сложа по-малко количество бисквити. Не знам дали така ще ми се получи точно за тази чаша. Ще сложа 15 грама повече бисквити, но ще сложа по-малко захар като цяло. Вау! Това беше направо... Вие ако видите, ето на това се държи. На това снимам. Какво да ви кажа, хора? В смисъл, това е... аз всичкото съм го премислила до точната секунда, как ще падне и как ще... Аз очаквах, че нещо такова ще се случи. Искаше ми се да се случи някакъв гаф и ето но не исках да е такъв гаф. Исках да е нещо по-лесно за примахване. Но ето